На първо място, аз предлагам моето сърце, като дъжд от цветя, хиляди и хиляди пъти в лотосовите крака на моя свещен духовен учител, мой изключително обожаем духовен Гурудев, Асмадия Парама Радиатама Гуру Пада Падма Нитя Лила Правишта Ом Вишнупада Штотарашата Шри Рупа Нуга Ачария Варя Шрила Бхактиведанта Нараяна Госвами Махараджа. На второ място, предлагам моите поклони хиляди пъти в лотосовите крака на моя Парам Гурудев, учителят на моя духовен учител, на Шрила Прабхупада и на всички Шри Рупа Нуга Гаудия Гуру Парампара. И накрая аз предлагам моите поклони на всички събрали се вайшнави. Ванча калпата рупясча, крипа синду бяевача, патитанам паванебио вайшнавебио намо намаха. Шрила Гурудев винаги беше достоен пример във всичките си действия. За него беше като навик. Винаги, когато говореше за някой вайшнав или за своя духовен учител, той обясняваше Гуру Татва, Аканда Гуру Татва. И после даваше пример как този духовен учител е инстанцията на индивидуалната Аканда Гуру Татва с анекдоти и забавления от неговия живот, като пример. Шримад Бхагаватам се казва: Ясия Сакшат Бхагавати Гьяна Дипа Праде Гуро Матя Сати Сутам Трасya Сангарам Кунджа Со Джабат. Духовният учител Ясия Сакшат Бхагавати. Той е директна манифестация на великата личност на Бога. Той е олицетворение на великата милост на Бога. Милостта на Върховния Бог е дошла при нас във формата на Шри Гуру. Гьяна Дипа Праде Гуро. И Шри Гуру е този човек, Гьяна Дип. Този, който дава светлината на трансценденталното знание. Това означава, че материалното преживяване, това е самсарик асакти. Тъмнината от привързаността към материалните обекти. Но духовният учител, той разсейва тъмнината от нашата привързаност към материалните обекти, като ни представя светлината на прием, светлината на любовта към Кришна. И така, такъв човек, Матия Сади Сатам Трасya. Ако ученикът си мисли, че неговият духовен учител е обикновено човешко същество, или дори ако той не си мисли, че той е обикновен, а си мисли, че той е велик светец, велик мъдрец, който е много учен в свещените писания, тогава цялото му изучаване на ведите е безполезно. Подобно на един слон, който е бил прашен и влиза в реката да се измие. А когато се измие, той се връща на сушата и отново се окалва с прах. Отново се покрива с прах. С други думи, такъв ученик никога няма да може да излезе от оковите на материалното съзнание. До тогава, докато дори най-маничката следа от това мислене, че учителят му е материален, все още се е задържал в неговото съзнание, в неговото сърце. Ето защо е от съществено значение. Така, както Шрила Вишванат Чакраварти Такур казва, че ученикът трябва да мисли по този начин, да има тази концепция. О, моят гуру! Той не е само една проява на Бхагаван, на Хари. Защото Кришна има много, много превъплъщения. Не, той трябва да мисли така.
Моят духовен учител е директна манифестация на Браджендра Нандан, Шияма Сундар. Първоизточникът на всички аватари. Неговата милост дойде в живота ми под формата на моя духовен учител. И тогава, ако той служи в това настроение, всички успехи ще дойдат в неговия духовен живот. В Шри Упанишад се казва: Ясya Деви Пара Бхактир Ятха Деве Тата Гаро. Ако ученикът има такава предана отдаденост към Кришна, каквато има към своя учител, тогава всички тайни от свещените писания ще се проявят в сърцето на този човек. Но тук може да кажем, че Падма Пурана прави крачка напред. Там се казва, че освен, че човек трябва да има такава преданост към Гуру, равна на Бога, но там се казва: Ята Бхакти Херо Мести Тадвариста Гуру Яди Намасте. Ята Бхакти Херо Мести Тадвариста Гуру Яди Намастие на Сандаршайня Томей Хари. Тук преданодаденът се моли: О, велики Боже! Ако е вярно, че така както съм преданодаден на Теб, аз имам даже повече преданодаденост към моя духовен учител, отколкото към Теб, тогава Ти можеш веднага да се я проявиш пред мен. И тогава Върховният Бог ще се прояви. Ето, че свещените писания описват Гуру по този начин. Че успехът на учениците е да обичат и да се предадат на техния духовен учител, даже повече, отколкото на Кришна. И така, как духовният ни учител беше проявата за нас? И как то е въплъщението на Аканда Гуру Татва? Това е най-добре обяснено от самия Гурудев. Защото Гурудев обяснява Гуру Татва и ни показва истинското значение на Гуру Татва с неговата красива ката и по примера на неговия живот. Спомням се, веднъж имаше един изследовател. Той пишеше докторска дисертация за различните духовни учители и пътуваше из цяла Индия и по цял свят, като даваше интервюта на различни духовни учители. Мисля, че той идваше от Финландия, доктор Манс Брю. И така той дойде и при нас. Той дойде в Бриндаван, приближи се до мен и ме помоли: О, може ли да ми оговорите среща с Шрила Нараян Махарадж? Аз казах: да, разбира се, моля, изчакайте. Аз отидох при Шрила Гурудев и така една среща беше оговорена. Шрила Гурудев седеше на стол пред красиви картини. Красивите картини на Сева Кунч в Рупа Санатан Гаудия Мат. А от другата страна група ученици седяха и скандираха. Аз доведох изследователя там. Той седна в краката на Гурудев. Преди това той ми показа въпроси, които искаше да зададе. Аз бях много нетърпелив да разбера какви ще са отговорите на учителя на тези въпроси. Защото това бяха въпроси от този тип, каквито един ученик никога не би задал на своя учител. Те бяха някак груби. Би могло да се направи интерпретация, че са невярващи. Че човекът, който ги пита, е невярващ. Та истински ученик не задава такива въпроси. Първият въпрос беше:
Откъде знаеш, че твоят учител има реализация? Ние никога не бихме питали учителя: учителя, откъде знаеш, че твоя учител има реализация? И когато Гурудев чу този въпрос, тогава той затвори очите си и влезе в много тежко настроение, което всички много добре познавате. Настроението на учителя може да проникне в цялата атмосфера около него. Вие добре познавате това. И тогава Гурудев каза: ако ти си оставил всичко, ако ти си дал живота си ден и нощ, следвайки инструкциите на твоя духовен учител, мантрувайки и споменавайки под негово ръководство за 60 години, така както направих аз, тогава ти ще разбереш, ще имаш реализацията, дали твоят духовен учител има реализация или не. Той каза: аз реализирах това. Аз реализирах трансценденталната позиция на моя духовен учител. Така че е факт, че не можем да получим всички знания наведнъж. Казва се, че знанието идва по 4 начина. Първоначално духовният учител дава инструкции. После ученикът е необходимо да учи, да проучи нещата в книгите и писанията. После е необходимо да обсъди своите размишления и реализации със своите духовни братя и сестри. И после четвъртото необходимо е времето. Не може всичко да дойде наведнъж. Така че, първо, инструкциите на Гурудев, второ, твоето собствено учение и трето, обсъждането с вашите братя и сестри. И тогава търпение. Изчакайте. И така, всички реализации ще дойдат. Следващият му въпрос беше: ти кога реши да станеш учител? Духовен учител. Тогава Гурудев си поклати главата. Не, аз всъщност не съм гуру. Тогава този изследовател посочи всичките ученици в залата и каза: кои са всичките тези ученици? На кого са всичките тези ученици? Тогава Гурудев: това не са мои ученици, това са моите приятели, каза Гурудев. И заедно ние правим атмосфера, която е благоприятна за баджан. Така че ученикът има една перспектива, едно виждане към своя учител. Но духовният учител има друга гледна точка към своите ученици. Той никога няма да има този абхиман, че той самият е духовен учител. И така, следващия въпрос. Изследователят запита: в края на живота си, когато вие отидете в Голока Бриндаван, кой ще бъде следващият ачаря? И така, това изречение има 2 части. В края на живота си, когато отидете в Голока Бриндаван, и кой ще бъде тогава следващият ачаря? Но Гурудев се съсредоточи просто върху първата част. Той каза: когато аз тръгна, аз няма да отида в Голока Бриндаван. Аз само се моля в следващия си живот да мога да стана стръкче трева на брега на Ямуна. И така, когато вайшнавите правят парикрама в Бриндаван, аз ще получа праха на техните стъпала. Всички бяхме разтърсени до основи от смирението на Шрила Гурудев.
от реализацията му. И ето такава асоциация с Махабхагават. Само тя може да даде прозрение в ученика какво означава всъщност Гуру Татва. Толкова много стихове в Шастра могат да опишат теорията. Но ако човек не го е преживял, не е преживял среща с Садгуру, то той никога няма да може да разбере тези писания. Шрила Гурудев винаги казваше, че Садгуру има толкова съчувствена връзка с всичките си ученици. И той имаше това качество, че успяваше, че всичките му ученици се чувстваха така, сякаш, Гурудев ме обича мен най-много. Разбира се, това е абсолютно противоречие, но въпреки това е вярно. Защо? Защото духовният живот не е математика. Това не е въпрос на събиране, а въпрос на бав. Всички ученици, които имаха близък контакт с Шрила Гурудев, всички имаха този опит. Чувствам се така, сякаш той ме обича най-много. Срещнах Шрила Гурудев за първи път през 1991. Бях на парикрама, не бях на програма. Бях на парикрама от Искон по това време. По това време Искон и Гаудия Мат бяха в добри отношения и цялата група се събра в Девананда Гаудия Мат. Спомням си как Гурудев седеше там с хиляди предано отдадени. Както знаете, Навадвипа парикрама е огромно събитие. И Шрила Гурудев тогава говореше по такъв невероятен начин. Аз бях изумен. Никога преди това не бях чувал нещо подобно. Той каза, че Шрила Бхактивинод Такур е мантра Вистарини. Това означава, че само в една думичка от неговата мантра, само в сричката клинг, тази сричка се отваря и той вижда целия Бриндаван там. Това ми направи много дълбоко впечатление. След известно време аз бях под ръководството на Шрила Гаур Говинда Махарадж. До 1996 година, когато Шрила Гаур Говинда Махарадж манифестира своето удивително напускане от забавленията си в нашия свят. И тогава той ме вдохнови да отида до лотосовите крака на Шрила Гурудев. Проповедите на Шрила Гурудев бяха чудотворни. По изключителната му милост, той ме взе със себе си и с него бяхме на много световни турнета. Около 24 пъти. Около 24 пъти ние обикаляхме целия свят. И наблюдавахме какво се случваше там, във всичките тези страни. Хора, които нямаха вяра в Шрила Гурудев, те не можеха да разберат как така неговото учение не беше пропаганда. Как така неговото проповядване не беше материално. Но неговата проповед беше изцяло от чистата бхакти шакти. Силата на Санвит и Хладини. Вишудха сатва, вишеш атма. Трансцендентално настроение се излъчваше от Шрила Гурудев. И това променяше всички, които той срещаше по чудотворен начин. И не само това. Много пъти аз преживях, пътувайки с него. Щях да се срещна с предано отдадени, които разказаха, че преди Шрила Гурудев да дойде в тяхната страна, той първоначално дойде в техния сън и им проповядваше от съня им. И така те още преди да го познават, преди да го видят, те вече сърцето им жадуваше да се срещнат с него.
искаше да се предаде в лотосовите му крака. И така, Шри Гуру, моят духовен учител, той даже не беше необходимо да идва при някого с неговото присъствие и да убеждава някой да го следва. Той можеше да проповядва даже и на разстояние. Той не беше ограничен нито от време, нито от пространство, по никакъв начин. И това ми се случи много пъти, такива предано дадени да ми споделят такива неща. И така, първият път, когато Шрила Гурудев отиде в Австралия, имаше един преданодаден там, който предложи своята къща, за да пренощува и гостува Шрила Гурудев там. Та той си помисли, учителят ще дойде, аз трябва да подредя къщата, да я направя съвсем красива, да наредя градината. Всичко трябва да е съвсем чисто и красиво. Това не беше неговия духовен учител. Той всъщност до сега никога не беше срещал Шрила Гурудев. Просто той беше в това настроение. Нека имаме възможност да послужа на този вайшнав. Нека той пренощува в къщи. Той окоси тревата в градината си с машина. Когато окоси цялата градина, той стигна до края. Косеше, дългата трева се съпротивляваше и тогава той видя една змия. По случайност той уби змията с косачката. На следващия ден Шрила Гурудев пристигна. Той искаше да отиде да се разходи. На сутринта Шрила Гурудев искаше да се разходи в градината. Те се разхождаха двамата, тъй като беше земята в градината не беше съвсем равна. Шрила Гурудев постави ръката си на рамото на преданодадения. И така двамата се разхождаха в градината, докато стигнаха до точно това място, където преданодадения беше убил по случайност тази змия. Но той не беше казал това на никого. И Гурудев спря на това място. Обърна се към него и запита: "Вие имате ли змии в Австралия?" Преданодаденият отвърна: "Да, имаме, но все още нищо не каза." Но сърцето му отскочи, като чу как въпроса на Шрила Гурудев. Тогава Шрила Гурудев погледна в очите му и му каза: "Не ги убивай." Този преданодаден нямаше силна вяра в Шрила Гурудев, но ето, че Шрила Гурудев вече тогава започна да работи в сърцето му, да го разширява и да му покаже и докаже: "Ето, аз съм трансцендентален човек с свръх способности." Спомням си тези преживявания, защото на това място Шрила Гурудев описа по много красив начин Гуру Татва. Природата на Гуру Татва. На сутрешната програма Шрила Гурудева започна с мантруване. Дойдоха преданодадени и седнаха до неговите крака. Ние знаем, че когато Шрила Гурудев погледне към нас, той може да види точно в сърцевината на нашето сърце. Защо? Защото той вече е там, в нашето сърце. Шри Гуру е като Параматма. Шри Гуру е като Параматма. Ям там браджантам анупейто апейто критям двайпая яно. Сута Госвами каза: Ям правраджанта манупета мапета критям двайпая яно вираха катара аджухава путрети тан маятая тараво бинедус там сарва бута хридаям ми моним анатосми. Сута Госвами каза: аз се прекланям пред лотосните крака на моя духовен учител Шукадев Госвами, който може да влезе в сърцето на всички живи същества и да ми говори чрез тях. Шрила Гурудев погледна един преданодаден и той в този момент от живота си беше в известно объркване в духовния си живот.
Шрила Гурудев посочи към него и каза: ти, твоето сърце е разделено. Преданодаденият каза учудене: какво имате предвид? Неговия Харинам духовен учител беше Шрила Прабхупада. Неговият Дикша гуру беше Шрила Бхакти Ракшакш Шридар Махарадж. А Шрила Гурудев беше неговия Шикша гуру. И ето той имаше 3 духовни учителя. Но в неговото сърце той не можеше да хармонизира това. Той не можеше да ги събере в хармония в сърцето си, да разбере и реализира добре на кого да служа, на кого да се покланям, кого да следя, чии инструкции да следя. Защото презентациите на всички бяха различни. И ето, че Гурудев можеше да види това и му каза: твоето сърце е разделено. Но ти можеш да разрешиш този проблем по този начин. И Шрила Гурудев даде един пример от своя собствен живот. Когато аз седях до лотосовите крака на моя Шрила Гурудев, Шрила Бхакти Прагян Кешава Госвами Махарадж, понякога той говореше за Веданта Сутра. И аз, когато слушах неговото обяснение, тогава гледах него и сякаш самия Баладев Видябушан, коментаторът на Веданта Сутра, беше се проявил в моя учител и ми обясняваше специално на мен Веданта Сутра. А когато моят учител обясняваше относно Бхакти Татва, и докато слушах неговите обяснения, се чувствах така, сякаш самия Шрила Джива Госвами Пад, който е написал Бхакти Сандарба, се е проявил в моят учител тук и сега, специално пред мен, и ми обяснява Бхакти Татва. И друг път Шрила Гурудев разказваше сладките забавления на Рада и Кришна. Обясняваше Раса Татва. И тогава аз имах чувството, че самия Шрила Рупа Госвами Пад ми говореше на мен. По този начин Садгуру е въплъщението на Аканда Гуру Татва. И всички учители в нашата Гуру Парампара са събрани там. И техните гласове са просто един инструмент, транспарентна медия за техните велики учения. По този начин можем да хармонизираме такива проблеми в сърцето си. Мислете за това. Размишлявайте върху този въпрос много дълбоко. Защото това е едно много красиво описание на Гуру Татва. Дори в свещените писания не можете да намерите нещо толкова сладко. Спомням си как веднъж една сутрин бях в Матура. И бях отседнал на последния етаж. Сутринта аз седях и мантрувах. От време на време поглеждах една книга, която се нарича Гора Рада Говинда Смарана Павати от Джиана Чандра Госвами. Аз гледах тази книга, седях и мантрувах. Може би някои знаят този текст. В същото време някакъв голям отвънка имаше някакъв голям скандал, аз не знаех за какво става въпрос. Една младо момиче, предано отдадена, предполагам, че тя няма да има нищо против, ако спомена нейното име, Мадави от Алачуа. Тя беше излязла и беше седнала точно до стаята на Ума Диди. А моят прозорец беше точно срещу вратата на Ума Диди. Мадави много обичаше Ума Диди, затова искаше да мантрува пред нейната стая. По това време Шрила Гурудев беше на сутрешна разходка. И един преданодаден му съобщи: там има едно момиче, което мантрува точно пред прозореца на Прем Прайоджан. И когато Гурудев се върна от сутрешната си разходка, той се качи на последният етаж,
Той се качи на последния етаж и удари в лицето. И каза: стани и излез. Аз всъщност нищо не знаех за тази история, за този случай, нищо не разбрах, но сега разбирам какво чувство на защита имаше Гурудев към своите брамачари. Как той ни защитаваше. След половин час някой почука на вратата ми. Казаха, че Шрила Гурудев ме вика. Аз станах, оставих тази книга на Джана Чандра Госвами. Имаше друг въпрос, който исках да задам на Шрила Гурудев. Ето защо взех друга книга, която ми даде един саньяси. Тя се казва Санкалпа Калпадрума. Това е една колекция от много стихове на санскрит. Това беше една изключително стара книга и корицата вече се разпадаше. Тъй като исках да задам въпрос относно тази книга, реших да я взема със себе си. Аз влязох в стаята на Гурудева, поклоних се в лотосовите му крака. И тогава Гурудев каза: ние не следваме тази книга. И тъй като аз имах ръка в ръката си, аз я вдигнах и казах: тази книга. Шрила Гурудев каза: не тази книга. Книгата на Диана Чандра Госвами. Аз бях изключително изумен в това, че Гурудев, въпреки че той беше в стаята си, той знаеше каква книга аз имам в моята стая. И само като влязох в неговата стая, той веднага ми каза: ние не следваме тази книга, която четеш в твоята стая. Въпреки че всички врати бяха затворени, просто нямаше възможност той да е видял каква книга чета аз. Има много разкази на преданодадени, които са били много близки с Гурудев, как той знаеше всичко, което правим, всичките ни действия, всичките ни, даже тайни мисли в ума ни. Той знаеше всичко за нас. Всяко движение на сърцето ни. Самият Гурудев каза: аз съм по-близко до теб, даже и от въздуха, който дишаш. След това имахме малка дискусия. А след това Шрила Гурудев посочи книгата, която аз държах в ръцете си. Той посочи книгата и каза: тази книга има скъсана корица. Това е обида. Аз казах: извинявай, Шрила Гурудев, това не е моята книга. Тази книга ми беше дадена. Шрила Гурудев каза: вижте, ако имаш писание с скъсана корица, то е непременно много важно да поправиш тази корица и да покриеш тази книга с декоративна кърпа. Много красиво. Писанието трябва да бъде облечено много красиво, като божество. И тогава, когато сме винаги в такова настроение на изключително уважение към писанията и свещените книги, тогава ще реализираме, че шастра има своята невероятна милост. С други думи, когато четем, то самата шастра ще ни дарява своята милост. Това ми води към друг спомен, много красива размяна, която имахме за Шрила Гурудев. Веднъж Гурудев проповядваше в Хавай. Аз не бях там, аз бях на друго място и проповядвах там, но долетях със самолет и пристигнах в Хавай. Точно като пристигнах от самолета и един преданодаден дойде при мен и ме попита: ой, искаш ли да дойдеш с нас на лодка да гледаме китове? Аз отвърнах: не. Аз съм дошъл тук по инструкции на Шрила Гурудев, за да проповядвам и да му служа. Няма да си губя времето с подобни неща. Преданодаденият отвърна: да, няма проблем. Така ли иначе има само места само за 12 човека. Ние дадохме приоритет на теб, но щом като не искате да дойдете, то няма проблем. А след това аз разбрах, че самият Шрила Гурудев беше също на тази лодка, отишъл да гледа китове.
Ето защо един правилно отдаден отиде при Шрила Гурудев и ми каза: "О, Гурудев, Прем Прайочан каза, че да ходим, да се возим на лодка и да гледаме китове е просто илюзия и е губене на време. И по този начин го изкара така, все едно аз бях изкритикувал Шрила Гурудев, че е отишъл да гледа китове на тази лодка и се е занимавал с илюзорни дейности, вместо да служи. Но разбира се, ситуацията въобще не беше такава. И така 12 човека отидоха на лодката да гледат китове. Аз и много други предано отдадени нямахме възможност да отидем. И Гурудев ми каза: "Ти остани тук и дай лекция, за да може аудиторията да не си губим сутринта, да може аудиторията да чуе хариката." Когато Шрила Гурудев се върна, той ме повика в стаята си. Аз отидох при него и той ме попита: "Ти наистина ли каза, че това, че аз съм отишъл на лодка да гледам китове, не е аня била си дашо ням гя на кармадия навре там?" Не, Шрила Гурудев, не беше така. Аз казах, че аз съм дошъл тук да ти служа на теб. Не знаех, че ти имаш възнамеряваш да отидеш на тази лодка. Но все пак бих, Шрила Гурудев, моля ви, обяснете ми, защо отидохте на тази лодка да видите китове? Разбира се, това е много нестандартно за Шрила Гурудев. Той винаги е в служение, винаги е в настроение на служение, винаги следва Шрила Рупа Госвами. Защо той би отишъл на наета туристическа лодка в океана на Хаваите, за да види кит? И тогава Шрила Гурудев каза: в Читания Чаритамрита, там Кришна Дас Кавирадж Госвами Пад разказа, че когато Кришна напусна Брандавен и отиде в Матура, тогава любовта на гопите в раздяла беше като огромен океан с огромни вълни. А гопите бяха хвърляни тук, насам и натам от вълните на този огромен океан на раздялата. И в този океан имаше Тимингила, риба Тимингила. Тингила фиш е такова водно животно, огромно животно. То е толкова огромно, че може даже да погълне кит. И тогава Кришна Дас Кавирадж Госвами Пад каза, че камът на гопите, това е това чувство на гопите, това интензивно желание да служат в съпружески отношения на Кришна. И то олицетворява това интензивно желание на гопите, тази кама в тях, като една тимингила риба, която ги атакува и поглъща. Ето защо Шрила Гурудев каза: исках да видя китове, за да си припомням разказа на Кришна Дас Кавирадж Госвами Пад за неговото олицетворение и тези китове, тази гледка да служи за мен като една удипана, за да си припомням това забавление с гопите. Като чух това, много се зарадвах. И тогава Гурудев каза: знаеш ли, много се радвам, че ми зададе този въпрос. Защото никой иначе не ме е питал този въпрос. Много се радвам, че тя без не всякакъв страх ме питаш такива интересни въпроси. Знаеш ли, аз като бях млад, аз бях същия. И аз без всякакъв страх ходих при моят духовен учител и му задавах въпрос след въпрос, пак и пак. И ако Гурудев казваше нещо, аз според моето мнение в свещените писания пишеше нещо друго, тогава аз отивах при моят учител и му казах: да, но Гурудев в шрифтовете пише така и така, не така както вие казвате. Но това в никакъв случай моето настроение не беше предизвикателно или обидно. Аз с изключително уважение задавах моите въпроси към Шрила Гурудев, за да може да се получи една дискусия, за да може седантата да се утвърди. И така Шрила Гурудев ми сподели, че той винаги без страх е задавал всякакви въпроси на своя духовен учител.
И в изключителен контраст на това преживяване, няколко години по-късно в Матура, по това време аз изучавах Прити Сандарва на Шрила Джива Госвами. И аз имах много въпроси към Шрила Гурудев. Той седеше в своя баджан кутия, аз влязох и седнах в краката му. Ние преглеждахме стиховете и аз задавах въпрос след въпрос. И тогава Гурудев ми каза: ти защо постоянно задаваш въпроси? Аз никога не съм задавал въпроси на моя учител. Аз припомних на Шрила Гурудев. Шрила Гурудев, не си ли спомни? Припомнете си как като бяхме в Хаваите след това приключение с лодката и китовете, вие ми казахте, че винаги сте задавали въпроси на своя духовен учител. И даже ми препоръчахте и аз винаги да задавам въпроси на вас. А днес казвате, защо задаваш толкова много въпроси? Аз никога не съм задавала въпроси на моя духовен учител. Шрила Гурудев, моля те, обясни ми как да примиря тези две абсолютно противоречащи се ваши инструкции. И тогава Гурудев ми сподели: всъщност в живота ми живота ми се раздели на две фази. Първата фаза беше, когато аз напуснах моя дом и дойдох в Навадвип. И живях с моя духовен учител, Шрила Бхакти Прагяна Кешава Госвами Махарадж. Аз пътувах с него на много места. Аз слушах от него, учих много и задавах много въпроси. Но след известно време той ме изпрати и ме постави начело на храмът в Матура. По това време бях много далеч физически от моя учител. И нямах възможност да задавам въпроси. Тогава Шрила Гурудев ми даде служението да превеждам книгите Джайва Дharma и други книги. И той обясняваше как когато е превеждал Шрила Бхактивинода Такур Джайва Дharma от бенгали на хинди, тогава четях нещо, но не бях сигурен в превода. Шрила Гурудев беше много далеч в Навадвипа, аз бях в Брадж Мандал. Та какво можех да направя? Не можех да го попитам. И в това време аз събирах длани в молитва и се молих: о, Шрила Гурудев, моля те, разкрий ми какво има предвид тук Шрила Бхактивинода Такур в своята книга. И винаги след тази молитва Шрила Гурудев ме вдъхновяваше и значението на писанията се разкриваше в моето сърце. И така Гурудев обясняваше, че свещените шрифтове, те имат много силна милост. Шрила Гурудев също има много силна милост и другите вайшнави също. Ето защо, когато четем и не разбираме нещо, то разбира се, може да попитаме други вайшнави за значението на писанията. Но ако нямаме възможност, ние просто можем да съберем длани в молитва и да се помолим на Гурудев. И Гурудев ще се прояви и в сърцето ни ще дойде отговора. Шрила Гурудев има толкова много специалности. Той има апракрита нища. Това означава свръхестествена вяра. Свръхестествен фокус в толкова много татви. Неговата гуру нища е апракрита. Неговата вяра в светото име. Неговата саду санга нища. Неговата вяра в силата на саду санга. Неговата дхама нища. Неговата силна, непоклатима вяра в светите места, светия дхам. Всъщност всички тези вери сами по себе си ние можем да дадем една отделна лекция за тях. Неговата гопи нища, неговата изключителна вяра към гопите и особено неговата рада нища, неговата силна решителност и лоялност към Шримати Радарани. И това се проявяваше по много начини. Когато Шрила Гурудев разказваше различни лекции, той говореше по всякакви теми. Той говореше за Друва Махарадж, разказваше историите за павленията на Пралад Махарадж, Амбариш Махарадж.
Но в крайна сметка, но винаги, накрая, той стига до целта, до крайната точка, до прайоджан, което е Рада Дасям. Нашата цел в живота е службата на Радарани. Така казваше Гурудев. Шрила Гурудев казваше, когато някой бъде докоснат само от въздуха, който е бил докоснат от хариката, от реализиран духовен учител, относно гопите, тогава, без съмнение, абсолютно без съмнение, този човек ще бъде освободен от материалния свят и ще отиде на Голока Бриндаван в този живот или в следващия. Толкова беше мощна неговата нища в славата на гопите. Веднъж един ученик попита учителя, Гурудев, може ли да се прекланям пред Господ Нрисимхадев? И Гурудев каза, ти защо искаш да се покланиш пред Господ Нрисимхадев? Ти трябва да се покланяш пред Лалита Саки. Тя е по-свирепа от господаря Нрисимхадев. Помня веднъж, когато бяхме в Говардан, в ранните дни тогава бяхме често в Моди Баван. Преди храмът да беше построен там. Гурудев беше поканил някои саду, които православяха хълм Говардан. Единият светец започна да пее една поезия от Браджа Баша. Той каза, Радату пада падини. Тази поема на браджавасите, жителите на Брадж, разказва: О, Шримати Радика, какви аскези си приела над себе си, какви благостни деяния си направила, че Кришна, господарят на всички вселени, великата личност на Господа, се прекланя и е подчинен на вас. Това е една много известна поема, но Гурудев я знаеше, разбира се. Той даже не искаше да чуе края на тази поема. Само когато светецът стигна до второто изречение, О, Радике, какви аскези си извършила, тогава Гурудев спря този садо. И му каза, не казвайте това. Не казвайте, о, Радике, ти си такава късметли, какви аскези си извършила. Вие трябва да кажете, Кришна, ти си такъв късметлия. Какви аскези ти си извършил? Че можеш да имаш общение с моята Радарани. Гурудев не позволяваше нищо, дори да се подхлъзне някакви думи, които да минимизират славата на Радика по какъвто и да е начин, или да поставят Кришна в превъзходство от нея. Няма много време, затова бих искала само още да разкажа едно много поверително забавление. Гурудев казваше, ако мантрувате, тогава йога шемаха ахам яхам. Тоест, ако се отделим, не правим нищо, а само мантруваме, тогава каквото и да се нуждаем, Кришна ще ни го донесе. Гурудев каза, че сам е преживял това. И примерът, който Гурудев даде, беше когато преди много години, когато той беше със своя духовен учител, Шрила Гурудев беше начело в Кешавджи Гаудия-мат. И така се случи, че един ден Гурудев изчезна от храма. Има хора, които се опитват по някакъв начин да критикуват Шрила Гурудев и казват, че той веднъж е напуснал своя духовен учител и отишъл при някакви бабаджис в Рада Кунда. Но това, разбира се, не е вярно. Те разпространяват лъжите, че той е учил от тези бабаджи и учил тяхното учение в тяхната линия и после е почнал да преподава тяхните учения. И това са учения, които изобщо не са в нашата линия. Някои хора така се опитват да критикуват Шрила Гурудев. Но ние трябва да знаем, че това не се е случило. Всички тук трябва да знаем какво всъщност наистина се е случило.
Гурудев разказа, че веднъж е отишъл на Говардан без пари и без храна, без абсолютно нищо. И веднъж стана наводнение, имаше много силен дъжд, всичко стана наводнено. Не знаех къде да отида по това време. И точно в това време един панда, той беше всъщност точно нашия Гиридари панда. Сега той почина, напусна тялото си, но той беше пандата на нашата парикрама група, на Шрила Гурудев, а неговия баща беше панда на нашия Парам Гурудев. А неговия дядо беше панда на Бхакти Сиданта Сарасвати Такур. Неговият баща беше панда на Шрила Бхакти Винотакур. Ето, че нашата линия и този род панди, това семейство панди имат много дълга история заедно. И ето, че пандата срещна Шрила Нараян Махарадж и му каза: "О, аз имам къде да ви подслоня", и го занесе в една изоставена къща до Манаси Ганга. Там му носеше Гирирадж Махапрасад. А Шрила Гурудев матруваше ден и нощ и плачеше. Всъщност, в това време нашия Гурудев преживя това забавление на реализация на своята сиди. Неговата сварупа сиди, неговото съвършенство. И точно като Шрила И също като Бхакти Сиданта Сарасвати Такур от 31 годишна възраст до 41 годишна възраст, от 1905 до 1915 мантруваше милиард имена. На това място, наречено Браджа Патан в Навадвип, на това място Шрила Бхакти Сиданта Сарасвати Такур преживя това забавление да стане сидха. Разбира се, всички наши учители, те са всичките нития сида, вечно сида. Те така идват на този свят. Но те преживяват това. Може би знаете, когато Бхакти Сиданта Сарасвати Такур напусна този свят, той напусна този свят в Колката. И нашия Парам Гурудев го взе и го занесе в Браджа Патан. И го сложи в самади. Защото желанието на вайшнавите е да бъдат поставени в самади на точно това място, където те са имали това забавление да постигнат своята сиди. Ето защо тази счупена и заставена къща стана изключително скъпа за Шрила Гурудев, защото това беше мястото, където той преживя реализацията на своята сиди. Аз също имах тази възможност да избягам от храма и да изчезна, без да кажа на никого. И да отида в тази къща и да остана там за няколко дни и да мантрувам, само за да си припомним Шрила Гурудев. И така Шрила Гурудев мантруваше там дълго време. И по този начин тези клевети се създадоха. Но аз се чудих какво всъщност се случи, каква е истинската история. И знаех, че там по това време имаше един велик вайшнав, който все още е жив. И той със сигурност знае какво е станало за Шрила Гурудев. И това беше Шрила Бхакти Вигьяна Бхарати Госвами Махарадж. Само няколко години преди Шрила Пуджапад Бхакти Вигьяна Бхарати Махарадж да напусне този свят, на Радастами, той дойде до Гахъм Говардан и направи абишейк на Радарани там. И той направи основи на новия храм, близо до Ятипур. Затова аз отидох там, на този фестивал. И отидох да го посетя в неговата стая. Той беше много стар по това време и лежеше. Бхакти Вигьян Бхарати Госвами Махарадж. По това време Мадав Прия Прабу му служеше. И аз го помолих. Те бяха много близки. Аз го помолих него. Моля те, организирай среща с мен. Искам да задам един много интимен въпрос на Бхакти Вигьян Бхарати Госвами Махарадж. Организираха ми среща. Аз влязох в стаята, коленичих пред Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж и му казах: имам един въпрос и на целия свят само вие можете да ми отговорите. Когато Гурудев беше още млад, той напусна храма и отиде в Говардан. И там мантруваше в една
къща близо дома на Сиганга. Моля ви, кажете ми какво се случи в това време, защото вие бяхте свързани с него в онези дни. Изключително милостиво Махарадж ми обясни цялото красиво забавление. Като за начало, той ми обясни, че по това време Шрила Гурудев беше малко разочарован, защото някои от преданодадените в храма го критикуваха и не бяха доволни от неговото служение. Това беше пречка за неговия баджан. Ето защо той искаше да се уедини, да влезе по-дълбоко в своята медитация в светите Божии имена. Ето защо, без да каже на никой, той отиде в тази къща, дома на Сиганга, за да прави баджан там. Той каза само на един човек, и това беше самият Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж. По това време Шрила Гурудев имаше изключително силно вътрешно желание да изучава Уджвала Нила Мани на Шрила Рупа Госвами. С коментарите на Шрила Джива Госвами Лочанд Рочини и коментарите на Вишванат Чакравати Такур Ананда Чандрика. Но в тези дни тази книга беше изключително рядка. Беше почти невъзможно да получите тази книга, копия на тази книга с тези коментари. И Шрила Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж каза, че докато Шрила Гурудев беше в тази къща дома на Сиганга, той ми написа писмо: моля те, намери ми копия на тази книга. В писмото беше написана тази молба: моля те, намери ми копия на тази книга и ми я донеси. Или ми я изпрати по почтата. Шрила Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж разказва как имал това изключително служение за Шрила Гурудев. И щастлив той е търсил в Дели, в Матура, в Бриндаван, но не можел да намери книгата в нито един магазин. Накрая стигнах до Калкута и там, в един магазин, намерих тази книга с двата коментара. Като я купих, я изпратих на Шрила Нараян Махарадж. Тогава аз казах на Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж: о, Махарадж, някои казват, че когато Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж е бил много разстроен, като е разбрал, че Шрила Гурудев се отдалечил в Матура и е напуснала храма. И тогава Шрила Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж ми каза: аз самият бях там, когато тази новина стигна до Шрила Бхакти Прагьян Кешава Махарадж. Новината, че Шрила Нараян Махарадж е изчезнал. И аз видях, че когато преданодадените казаха на Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж, че Шрила Гурудев е изчезнал, той започна да трепери. И той започна да плаче. Много сълзи се стичаха от очите му. Бхакти Вигьян Бхарати Махарадж каза, че трябва да разберем това забавление по този начин. По време на Раса Лила Кришна също изчезна и всички гопи от Бриндаван започнаха да плачат. Кришна има много расични поводи да прави това, но една външна причина е тази. Никой не може да разбере любовта на гопите, толкова дълбока е тя. Любовта на гопите към Кришна е изключително дълбока и в тях и е така скрита, но когато Кришна изчезне от тях, тогава тя започва да избълва от сърцата им и тогава и други могат да усетят малко капчици, да имат малка представа за това колко голяма е тяхната любов към Кришна. Ето защо една от причините за това Кришна да напусне Раса Лила в този момент е за да могат хората също да разберат малко от величието на дълбоката любов на гопите към Кришна. По същия начин трябва да си обясним и това забавление, когато Чайтания Махапрабху аранжира това преживяване, Шрила Нараян Махарадж да напусне храма и Шрила Кешава Госвами Махарадж да плаче, за да може светът да разбере
нещо от великата любов на Бхакти Прагяна Кешава Госвами Махарадж към Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махарадж. Аз бях в възторг, слушайки това описание. Шрила Бхакти Вигян Бхарати Махарадж ми каза: не се съмнява в нищо. Нараян Махарадж ми каза, че той отишъл да се срещне с бабаджите в Манаси Ганга. Това са линиите на Приячаран Дас Бабаджи и Манохан Дас Бабаджи. И той се опитваше да им обясни на тях истинската концепция на Бхакти Сиданта Сарасвати Такур. Но те не искаха да чуват. И едно доказателство за това, че Бхакти Прагян Кешава Госвами Махарадж никога не се осъмнява в честотата на Шрила Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махарадж, че когато той се завръща отново от дома си, Шрила Бхакти Веданта Прагяна Кешава Госвами Махарадж отново го поставя като ръководител на храма. До края на забавленията му по време на този свят. И с помощ на това забавление, изключително красивата връзка между Шрила Бхакти Веданта Нараяна Госвами Махарадж и Шрила Бхакти Прагяна Кешава Госвами Махарадж се прояви пред всички хора на този свят. По този начин аз предлагам моите Шарада Пушпанджали, сърцето си като дъжд от цветя, хиляди и хиляди пъти в краката на Шрила Гурудев. Аз съм една обусловена душа. Аз не мога да се докосна до океана на неговата слава. Но някак си, по негова милост, един бриз от този океан донесе една капчица в моето сърце и по този начин тази капчица промени живота ми. И с нейна помощ аз се опитах да направя едно дарение, едно предложение в неговите лотосови крака. Един принос. Така че ако съм направил някаква грешка, моля ви, простете ми. Аз се моля, че ние пак и пак аз пак и пак да имам възможността да получавам вашето отношение, вашата компания, да се събираме заедно и да служим и прославяме нашия Шрила Гурудев. Ванча Калпата Рупясча.